А пък сега от света на модерния танц се прехвърляме към света на вечно модерното хард-рок звучене. На 16 април в столичен клуб група Maze представиха своя дебютен албум Cell 7034. Дни преди това рок-бандата бе обявена за най-добрата прогресираща банда според списание Rolling Stone. При нас вече са двама представители на групата Явор Костадинчев – китара и фронтменът на групата Димитър Стефанов – Тиренце Гиздов. Тиренце Гиздов. Здравейте, момчета. Здравейте. Добро утро. Та, Гиздов откъде идва? Ти си го измислил. Гиздев ли си? Да. То, всъщност баща ми го измисли. Това беше преди много години. В смисъл, постоянно съм пред огледалото. Това беше преди, али сега не е така. Постоянно пред огледалото, прически, дрехи, постоянно сменя. Това не е много характерно за представителите на този тип музика. Да, със сигурност. Добре, че промених. Ама ти останало прякор. Да. От много давно. Много давно. Може би повече 15 години. Добре, кажете ни сега пък какво е Cell 7034? Ами, значи... Централен Софийски затвор? Не, слава богу, не е Cell 7034. Всъщност, идеята с това да има клетка, нали, както и на нашия диск на обложката, идва от там, че искаме да накараме хората да влезат в нашия лабиринт. Там сме им приготвили една клетка. Както тук е момента да кажем, че Мейс също означава лабиринт. Да, точно така означава лабиринт, подземна такава катакомба, обаче с разликата, че човек влиза и вътре сам трябва да си намери своя изход. А идеята с клетката е всъщност да влезат вътре и нещо сме им приготвили специално. Специално звучене, може би. Да. Поработихме доста върху това да има наистина хубав звук. Момента, разбира се, да благодарим и на Десо Велчев за това, че даде всичко от себе си, за да стане наистина този готин саунд. И от тук насетне вече очакваме от хората просто да видим какъв ще бъде така техния звук за албума до сега. Може да кажем, че наистина чуваме доста добри неща. Ще поговорим за всичко най-актуално свързано с вас. На мен мисля, ще е малко по-назад да ви върна историята на групата. 96-та година ли започва тя да съществува, но с едно после доста продължително прекъсване и сега пак отново се появява на бял свят. Какво се случи с това прекъсване, що групата всъщност не съществува? Ама ударно се появявате отново с албума. Ами да, всъщност, значи 96-та в интерес на истината, ситуацията беше така, че просто тогава започнахме да се занимаваме с това нещо. Самото истинско начало, наистина може да се каже, че става дума за 2008 година, когато сме този състав, който сме в момента. И наистина, ние не се събрахме с идеята всъщност да правим нещо голямо. Просто се събрахме от общата идея да правим музика, която ни кефи. И просто се събрахме в един гараж и почнахме да правим музика. От там насетне всичко останало. Вече пътя, който изминахме, ни доведе до тук. Тази гаражите много групи са тръгнали оттам и са постигнали феноменален успех. Давай при вас. Да, и всякакви такива. Абсолютно, да. Добре, момчета, преди да продължим нашия разговор, аз ви предлагам да видим клипа на Delete. Keep you in touch. What's going on?
края. Преди да ни разкажете повече за самия клип, аз искам да ви попитам за вдъхновенията на група Мейс. Linkin Park, Korn, аз видях неща, които по някакъв начин ми напомнят. Ами да, всъщност това са групи, които слушам от доста отдавна. И няма начин по някакъв начин да не са ни повлияли, нали, смисъл на пеене, начин на свирене. Интересното е, че в нашия стил, който определяме като неометал алтернатив, вътре има клавири, което е малко да придава по-различно звучене. Смисъл умекотява напълно звука, барабаните. Не можем да не сме повлияни от тези групи, защото все пак са направи нещо велико и нещо ново. Смятате ли, че трябва задължително на английски този стил музика да се пее, защото на български сигурно ще загуби част от неговото си истинско звучене? Ами, всъщност не е задължително да е на английски. В интерес на истината сме слушали чужди групи, не американски, става дума, нали, други националности, пак в подобен стил. Като че ли пак е добре, но някакси не знам, английски като че ли по принцип си подхожда просто за тази музика. Ние сме правили парчета, имаме и парчета на български. Просто решили сме да изчакаме в, може би, по-правилен момент да ги лансираме. За сега на този етап, като че ли английски е езика, на който сме се спряли. Сега да ни разкажете повече за клипа. Казахте, че е предизвикал доста разнородни реакции. Ми, да. Защо? Клипа си е много готин. Не знам, нямаме представа, но се радваме, че така имаше доста критики, но и хората доста го харесаха. Аз лично мисля, че изглежда доста добре. Това ви е първи клип, най-малкото. Да, да, това ни е първият клип. Снимен от екип, много, в смисъл, доста млади хора, 24-5 години. Марин Георгиев и Ивайло Петров, Focus Shift. Наистина, момчетата не спряха да работят, може би, около 20 часа, защото нямахме много време да го снимаме. И организирахме така доста голяма сцена за общите кадри. Отделно подготвихме също други помещения, в които наистина те заснеха, нали, вече индивидуалните кадри с другите актьори. Опитахме се да го направим да бъде като се носи на MTV снимачна площадка. Да. И те бяха супер отворени, просто даваха страхотни съвети, казаха ни неща, които ние нямаше как иначе да знаеме. И просто сме късметли, че работихме с тях, наистина. Злати, ти ще питаш ли за контактите на момичетата? Да, момичетата. Всъщност, част от коментарите, много аз и в интернет открих, хората харесват клипа заради участието на момичета в клипа. Да. Това момичето, ето, тя някаква спортистка ли е? Тази, която прави така интересни движения. И какъв е телефонният ти номер? За едното може да отговори, за другото може да не отговаряш. Да не ти е гадже? Не. Ама е била? Не. Ама ще бъде? Не. Добре. Кристина е наистина много хубаво момиче, то се вижда. Мисъл, занимава се с танци. Всяко кажа, че народни танци. Еми, не точно. Не точно, сега ако някой иска телефона... 20. После след студио 20. Ще се оговорим. По принцип за самите кадри бяхме говорили с... нали, ние предварително имахме горе-долу някаква концепция, какво искаме да заснемем и така нататък. И всъщност някои от хората са действително актьори, други са просто наши приятели, които просто участваха в клипа. Направихме нещо като кастинг, ако мога да кажа. Събрахме снимки, започнахме този. И хубавото е, че общо взето всички се навиха, както и Кристин в случай имаше идеята да се направи нещо като подобен скок, някакво по-балетно изпълнение, ако мога да така да се израза. Да, трябваше да бъде пирует. Тя беше много така, за това нещо правилният човек, защото не някой, който не може. Нали? Разбира се. С сурова музика, жици и изведнъж едно красиво женско присъствие. Трябва да има контрапункт винаги. Нещата е хубаво. Списание Rolling Stone ви обяви за най-прогресираща млада банда. Това как ви кара да се чувствате все пак? Доста така престижно издание ви го казва. Еми, общо взето, нека да си кажем така, че ние малко или много не очаквахме, смисъл така да тръгнат нещата, ако мога да кажа. Смисъл такъв, че
пратихме диска, защото какво става в един момент? Имаме клип, имаме албум. Какво правят групите с тия работа? И в някакъв момент трябва да има, може би, някакво медийно присъствие. Или, нали. Започнахме всъщност да пращаме на разни места. Едно от първите места беше всъщност писание Rolling Stone. Те веднага, може би, на следващия ден ни писаха имейл, че всъщност са харесали доста албума. Оттам насетне се видяхме. Направихме едно малко така интервю, с което да се запознат повече с нас. И всъщност ние всичките бяхме супер щастливи от факта, защото не сме си представили такова нещо да ни се случи. Така и трябва да бъде. Къде хората могат да ви чуят? Къде свирите? Освен по гаражи. Освен по гаражи и на други места. Еми, значи на 28 април с група Ювиги ще свирим в Тънка червена линия. След това 7 май свириме в Порк Пай, благотворително за животните. Там ще има вхов, който ще се отдели за приюти и такива неща. 13 май в Тукан с Overgame, които са с мацка вокал много яка. 28 май. Що не са ни гостували? Три уши. Защото и Виги са ни гостували, там мацка няма. Так ще го обсъдим. И това е общо взето. Изведнъж се оказа, че може би месец и половина-два, буквално през седмица-две. Живаме сериозно бачкане. Да. Живот и здраве. Средата на юни, на юли още чакаме, да, юли, всъщност, да. Да ни кажа дата. Сме поканени на един фестивал в Кипър да свириме също. И даже това така ни провокира да мислим и по-сериозно всъщност за концерти извън България. И живот и здраве, това лято се надяваме да успеем да отидем и при нашите съседи в Турция, в Румъния, в Гърция, да видим как е алтернативната сцена там. Супер, ми, ние ви го пожелаваме. Действайте смело. Успехи на албума и на вас, момчета. Благодарим за гостуването. Уважаеми зрители, това беше нашето предаване на Разпети петък. Желаем ви едни прекрасни празнични дни, да хапнете, да пинете и да си починете най-вече. Точно така, за обградени от любимите си хора. Хубави почивни дни, весели празници, ще се видим отново. Кога? Понеделник. Чао, чао.